Very Pro. И днес ще играем Hover Lawyer Game. И искам да видя доколко ще успея да изкарам, примерно, 6, 7, 10, там някъде. И така, пак съм с фейскам, и така, нека да започваме. Вижте го това, стигарка с уискито и гол даже. Идиоти. Харли Дейвидсън също не или даймат. По-малко супер. Хонг-Конг. Разбира се, че повече. Бати въпроса. Неймар. Още повече. Ви сте дебилаци, бе. 2001 iSpace Odyssey. Повече, разбира се. Лестър Сити. Повече. Токио. Повече. Скоро 6. Така. Продължим. Че да не зареди. Майк Тайсън срещу Дани Дарко. Разбира се, че по-малко. Майк Тайсън. Ми заредиш ли? Моля те. Юсейн Болт. Повече. Хомър Симпсън. По-малко. Марадона. Разбира се, че повече. И да, не е много. Джет Ли. Спомня си го това Джет Ли. Да. По-нямах късмет. Адел. Аз по Адел. Сега, да носим минам рекорда. Ехо. Бейс джампинг. Лоуър. Минахме си рекорда. Бирата е повече. Така, 8. Доктори. Прецаках се. Добре, нищо, нов рекорд. 8. Така, няма да шервам, само плеген. Брат, Fuck up Marks and Spencer. По-малко. 5 милиона. Ужас. Нов рекорд направих. Да, как се просна. Аз съм Хълк. Ето. WWE. Той е скетч. Ако не се лъжа, да кетч. Също Байди. Балдо. По-малко, разбира се. Това е кетч, брат. Вижте по-малко. Да. Огор. Разбира се, че повече. Шанел. Баси въпрос. Исус. Ехо. Къде отидоха бутоните? Бутоните Дрес. И по-малко. Срещу Рока или Поличка. Срещу Рамадан. Рамадан бих казал, че е повече. Да. Така, 7. И ба. 7 рекорд. Ама не ноде. Така. Ще направя последна игра. Чакайте само да погледна колко е часа. Окей. Боже господи. Sex position. Боже. Intel. Повече. Нищо. Така, приятели. Че ми трасни. Няма как. И така, приятели, това ще бъде за днешният епизод.
Ако ви харесва, дайте един палец нагоре.